когато сте готови, не е необходимо да всички да играем. Какво беше когато си долу, какво е когато се качиш горе? Ами някакси поемаш отговорност за това хората да могат да усетят чувството, което ти чувстваш, да им го предадеш, да им въздействаш. Просто ставаш по-отговорен. И какво ще си спомняш? Помня и една синя роза. Господарю! Но това е синята роза на забравата. Чувал съм за нея. Ето каква била работата, но ти не се тревожи. Ние ще ти помогнем да си спомниш всичко. Как се казваше ти? Весело. Ще моля всеки един от вас отново да си казва името, преди да каже това, което отговаря на въпроса. Ще караме произволно хора. Владислав, я преди да стъпя на сцената, чувствах себе си, който по принцип съм. Като се качих на сцената, приех, че вече трябва да играя роля, да покажа един нов персонаж. И да. Да бъдеш някакъв степен друг, различен от себе си. Това ли имаш предвид? В зависимост от ролята. Добре. Привличаш вниманието към себе си, трябва, както и тя каза, ставаш по-отговорен. Чудесно. Аз съм Атина. Когато стъпих на сцената, забравих, че съм аз. Че, нали, Атина, която е била зад сцената, забравих всичко, което съм си мислила сутринта, което ми е минало през главата. Просто си изчистих съзнанието и го подготвих да бъде наново попълнен с нещо. Благодаря ти. Аз съм Жанет. Аз съм на мнение, че сцената не е за всеки. Сцената е за този, който може да бъде отговорен, който може да понесе всичко, дори провал. И аз съм, когато стъпя на сцената, ставам различна. Ставам по-затворена и концентрирана върху това, което трябва да изпълня, когато съм на сцената. И когато свърши представлението или танца, или песента, просто чувстваш удовлетворението, когато си бил на сцената. Няма да давам знак. Много ти благодаря. Александър съм аз. Когато стъпих на сцената, може би адреналина ми се повиши и бях готов за нови дела, може би за задачи, които вие ще им давате като тази. И напълно си изчистих съзнанието и бях готов да върша нови неща. Благодаря ти. Димана се казвам. Когато се качих на сцената, се почувствах нов човек, забравих какво е, когато съм била зад сцената. Почувствах едно въодушевление, сърцебие, всяка сърцето ми почна да би. Окей, да. Я быка нарисовал, но в тумане бык пропал.
когато стъпих на сцената, почувствах как просто съзнанието ми се изпразни всякъде. Това сърцебиене е типично за всеки човек, който стъпи на сцена. И просто започвам да ставам по-отговорен човек, който поема нови задачи и не знам, просто трябва да сложиш някаква маска пред себе си. И да. И след като следиш сцената, тогава се отпуснеш да бъдеш себе. Благодаря ти. Аз съм Ана. Малко по-високо. Ана. Когато стъпя на сцената, ставам друг човек, не себе си. И както и останалите казаха, по-концентриран човек, който има с намерение думите, който се стара да направи това, което му е зададено, което трябва. Благодаря ти. Аз съм Полина и когато се качих на сцената, както другите казаха, нали, нещо ме промених със смисъл, станах по-отговорна. Аз съм Виргиния и когато стъпих на сцената се почувствах като нов човек. Не бях себе си както за сцената и се чувствам по-отговорна. Казвам се Сузана и когато се качих на сцената, не знам защо, но се въплатих в бъдещата ми роля, която трябва да играя, защото за мен е много важна и настроението ми притеснена съм, имам и аз това сърцебиене, но винаги се справям и знам, че ще се справя. Аз съм Види. Когато се качих на сцената, се почувствах много различно. Нещо вътре в мене ми подсказва, че всеки човек, който се качи на сцената, става друг човек, иска да се забавлява, става по-отговорен, по-концентриран. Благодаря. Казвам се Диляна и когато за първи път се качих на сцена, почувствах този адреналин, когато всички те гледат и чакат да направиш нещо и следят за всяка твоя грешка. Тогава се концентрираш максимално. Даваш 110% от себе си, а не както на репетициите. Може да сме се бъзикали, да сме самоетапили, обаче като се качиш на сцена и като знаеш, че те гледат примерно 300 човека и чака да направиш нещо, което да ги зарадва, да го харесат, просто не си ти. Мерси. Аз съм Николай и да съм честен, когато се кача на сцена не чувствам голяма разлика. В смисъл, има естествена доза притеснение и отговорност, но не чувствам коренна разлика. Аз съм Станислав. Когато се качих на сцена, почувствах погледите на хората. Това как искат да не ги разочароваш, да покажеш всичко от себе си. И най-важното е да не разочароваш публиката. Не знам. Ти на масаж ходиш ли? Всъщност не. Просто ми излезе така. На рождения си ден подарък си получаваш? Да. Да? Може ли си представиш, че сте лишили от подаръци за рождения ден и да опиташ да кажеш това много? Едните са дошли да излъжат, а другите дошли да бъдат излъгани. И театърът, изобщо изкуството е единственото нещо, което в живота се занимаваме и сме съгласни някой да ни излъжи. Аз съм Янко и честно казвам, когато се качих на тази сцена не почувствах абсолютно нищо. Но когато се качвам на сцени за да играя роля, чувствам как се затварям в себе си и просто искам да дам най-доброто от себе си. Много благодаря. Така, сега правим следното нещо. Концентрирайте се така, че да си върнете не от разговора, а емоцията от накачването на сцената, след което ви моля да слезете от нея.